Добър вечер, България! Започва последният печели. Предполагам, че в хороскопа на победителя тази вечер пише, че днес е щастливият му ден. Но аз ще ви кажа, че победата ще дойде при този, който има най-много знания, най-бърз ум и най-добре премислена стратегия. Започваме с първият въпрос, който е към вас, скъпи зрители. С колко държави България има сухопътна граница? Хайде да играем последния печели. Нека първо посрещнем трикратният победител Стоян Попов. Здравей, Стоян. Радвам се да те видя. Здравейте, аз съм радвам да ви видя. Я да видим сега кои ще бъдат твоите опоненти тази вечер за победата. Първи излиза Борислав Домошиев от Габрово. Здравей, Борислав. Добре дошъл в нашото студио. Следващият опонент тази вечер Йордан Ангелов от София. Здравей, Йордан. Добре дошъл в студиото на последния печели. И последният опонент за днешният епизод е Радка Братанова от Смолян. Здравей, Радка. Добре дошла в студиото на последния печели. И тъй като ние сме кавалери, нека нашата дама първа да разкаже малко за себе си. Казвам се Радка Братанова. Родена съм в град Смолян, родопчанка по происход, но дете живее в София. Потомка съм на една от сестри Кушеви. Мисля, че по-възрастните хора ги помнят все още. Ах, как се надявам да ни попееш после малко. Това не е задължително, макар. Шегувам се. Не си ли наследила този талант? Наследила съм и съм учила. И оперно пеене, и народно пеене. Аз си спомням, че почти всички родопски песни, съпровод с гайда, са обикновено за мъжки глас. Така ли е? Не винаги. Има и за женски глас. Е, как ви прозвучала в женско изпълнение, например, Девойко Мари, убава. Има и жени, които пеят тази песен. Ау! Да, макар, че тя по текст е мъжка песен. Много мъжка! Да. Раде, благодаря ти, че си при нас. Пожелавам ти една забавна и успешна игра и да, се срещнем в трети кръг. Дай Боже! Я да видим, Борислав, какво ще ни разкаже за себе си? Аз съм на 40 години, габровец съм, от 20-ти на години живея в София, където срещнах съпругата си също. Боже, градушка. Господи, тя ли ти излага да напуснеш Габрово? Не, тя последствие се придвижи насам. Имаме две прекрасни деца, Адриан на 7, Анелия на 3 почти. Обичам да стрелям с лък, откакто имам дъщеря. Боби, кой те записа за участие, между другото? Сам се записах, но понеже вкъщи много се дразнят, като стоя и казвам, ей, колко са лесни въпросите. Истина ми каза, като си такъв отвор, айде да те видим ти какво ще правиш, когато си там. Еми, добре дошъл при нас. Добре, забавя. Данчо, каква е твоята история? Казвам се Йордан Ангелов от София на 57. Завършил съм богословие, магистър по богословие. Съм от Софийския университет. Поклон. Щастливо женен, две деца, две момичета, една на 28, една на 15 тинейджерка. Занимавал съм се около 20 години в сферата на търговията с аудиовизуални техники и с хайфи техники. Значи, от теб кой те записа? Аз сам. Сам се записа? Да. Творих сайта, влязах, попълних се. Благодаря ти. Лесно ли става? За нула време. За нула време. Много приятно. Като лексикон от едно време. Ми нека повече хора като теб да попълват анкетата. Те такива готини, симпатични, усмихнати хора. В крайна сметка, това предаване е за такива готини хора. Знаещи, усмихнати, можещи и хора с мечти. Стоян е нашият трикратен победител. Последните си две победи той спечели с обрат. Изоставаше в трети кръг с повече от половината точки на своя опонент. Но с брилянтна тактика и стратегия и двата пъти обърна матч. Дали не преувеличавам, Стоян? Да. Така че внимавайте с играта на Стоян. Пожелавам на всички успех и да се срещнем на финала. Правото да стартира играта тази вечер ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на любимата ни публика. А днес той звучи така. С колко държави България има сухопътна граница? Данчо? 4. 4 не ти дава правото да стартираш днешният епизод. Грешен отговор. Боби, Стоян и Радка. Стоян? 3. Стига, бе. И това е грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Боби и Радка. Боби. 5. Еми, не са 3, не са 4, ще са 5. И Борко печели шанса да отвори днешният епизод. А кои са тези държави? Румъния, Сърбия, Македония, Гърция, Турция. Верен отговор. И така, посрещнете сферите на познание. Тери, накъде, Александър Сергеевич, Пушкин и Джинси.
И така, Боби, какъв ще бъде твоят избор за старт на днешният епизод на Последния печел? Следвайки, че имах успех с география, отиваме на къде? Отиваме на къде? Да. Добре, с удоволствие. За колко точки? 10. Кой император издига златният милиариум в Рим? Боби? Адриан. Грешен отговор, Боби. Втори, трети, четвърти шанс. Данчо, Стоян и Радка. Данчо. Нерон. И Нерон не е. Радка. Клавди. На Месарина съпруга. Да. И той не е. Стояне, всичко е в твоя ръце. Траян. И той не е. Всъщност, като кажа златен милиариум, какво си представяте? Знаете ли за какво говори? Началото на Via Апия. Или Via Диагоналис, не съм сигурен. Златния милиариум е монумент, който е във формата на колона. И оттам тръгват всички пътища в Римската империя. И на колоната са изписани имената на градовете и разстоянията до тях. Октавиан, значи. И кой вдига този милиариум? Октавиан Август. Сигурно Юли Цезар. Октавиан Август, Радка. Първите 10 точки не отиват при никой. Да видим къде ще отидат следващите точки. Боби, следващата сфера. Свалям мизата, джинси 5. Какви са джинсите в песента? Обичам те, мила. Стоян. Изтъркани. И ти печелиш 5 точки, записваш първите си 5 точки за днешния епизод. Как почваше тя? Обичам те, мила. Обичам те, мила. Има... Не започва така, започва. Имам бели маратонки и изтъркани джинси. Ще те чакам, мила. Къде? На Старозагорската гара. На Старозагорската? Браво! Добре се справиш. Така, песента, между другото, е по текст на Стефан Вълдобрев и Камен... Доне. Доне. Точно така. Двамата я изпълняват заедно с Майя Бежанска. Стояне, всичко в твоя ръце, приятелю. Джинси 40. Какво е предназначението на малкият пети джоб? Поми. А там се държат запалки. Не е за запалки. Ето и въпроси до край. Какво е предназначението на малкия пети джоб в класическите модели джинси? Раде? За нож. Какъв нож, бе, мило? Малко джобче, как ще влезе цял нощ там? Малко нощ. Малко нощ. Грешен отговор. Трети и четвърти шанс за Данчо Стоян. Стояне. Ами, доколкото помня, имахме едно време в училище един урок за джинсите. Така. А ставаше въпрос за нитовете, които са сложени на джобовете, за да не се късат лесно. И бих казал за златно. Златна бучица. Бучица златна? Да, в смисъл не мога да формулирам. Защо не ги продават тия джинси направо с златна бучица в малкото джобче? Логиката ти е абсолютно правилна, Стояне, но и това не е верният отговор. Данчо? Аз имам два отговора на този въпрос. Единият е древни монети, а другият е резервен патрон. Тъй като те са били за кревари, тогава много се стреляли. Аха. Това е монофор. Уви, не е и за това. И двата отговора, които ти минават през главата, да, има някаква логика, но са грешни. Презумпцията на производителите на тези пети джобчета е била съвсем друга. Всъщност, малкият джоб е създаден като безопасно място за най-ценната ти вещ, а тя е джобният часовник. Да. Той се е закачвал на гайка и се е пускал в това малко джобче. Стоян, продължаваме ли с джинсите? Да. За колко? 20. Коя култова италианска компания за производство на джинси фалира миналата година след 62 годишна история? Тани. Райфел. Райфел е верният отговор. Дальше продължаваме нататък. Следващата серия за колко точки? Джинси за 10. Как се наричат българските джинси? Данчо. Панака. Не, но ще 10 точки в твоята сметка. Нямаха нищо общо с Райфел. Ето и въпроса до край. Как се наричат българските джинси с прословутият месингов ключодържател тип отварачка? Удобни ли бяха панаката, между другото? За съжаление. Горе-долу. Да, за уния времена. Да, ама пък имаш отварачка. Да.
Сега не мога да намериш, дете се вика, такива шишета. Какво да отвориш? С капачка да си ги отвориш с отварачка. Точно. Данчо, следваща сфера и за колко точки? Тери. Пет точки. В кой отбор от Висшата лига играе Джон Тери от 1900... Здравей, Стоян. Челси. Пет точки за теб, Стоян. Вече станаха 10. Въпросът продължава така. В кой отбор от Висшата лига играе Джон Тери от 1998 до 2017? Стоян, следваща сфера за колко точки? Тери, 10. Кой е авторът на серията комични фентези романи? Данчо. Тери Гилям. Грешен отговор, Данчо. Втори, трети, четвърти шанс. Боби, слушам. Тери Прачет. Тери Прачет е верният отговор. И ти записваш 10 точки в играта най-накрая. Раде, само теб те чакаме да се запишеш и ти най-накрая. Въпросът ще да прозвучи така. Кой е авторът на серията комични фентези романи за Светът на диска? Боби, следващата сфера за колко точки? На къде 20? Кой е режисьорът на българският филм А сега на къде? Раде? Иван Андонов. Не, Иван Андонов. Втори, трети, четвърти шанс. Боби, Данчо и Стоян. Стояне. Методи Андонов. Втори грешен отговор. Данчо. Вълго Радев. Изброяваме плеяда от страхотни български режисьори. Но аз не чувам верният отговор. Боби, всичко в твое ръце. Ще стрелям в тъмното. Рангел Вълчанов. Е, разгеле. Верен отговор. 20 точки в твоята бар. Гледал ли си филм? Не. А, трябва. Наистина, страхотен филм от 1988 година. Боби, следваща сфера и за колко точки? На къде за 40. В каква посока се движи Луната по своята орбита около Земята? Данчо. От изток на запад около Земята. От изток на запад. Значи обратно на грешен посоката отговор, на въртене на Земята. Грешен отговор. Раде, слушам те. От запад на изток. Ето това е верният отговор. Радето веднага записва 40 точки в своята банка, което означава, че тя е временният водач в днешният епизод на Последния печели. Раде, много, много добро влизане в играта. Раде, следваща сфера за колко точки? Ми допитаме Александър Сергеевич за 10 точки. Най-накрая. Какви са имената на съпругата на Пушкин? А тази красавица се казва Наталия Гончарова. Той я вижда още когато тя е само на 16 години и се влюбва безумно в нея. Няколко години по-късно двамата се женят. И се спори всъщност колко е голяма ролята на неговата съпруга за драматичната и трагична участ на поета. Раде ти си! Ами пак Пушкин за 20 точки. Какво е името на героинята от романа в стихове Евгений Онегин? Раде? Татьяна. Ето има един попечитател на Пушкин и още 20 точки в твоята банка. Кажи ми още нещо за Евгений Онегин, Раде. Има опера от Чайковски. Много красива музика. Всичко е гениално, което е направено под това произведение. И какво казва Гремин в една изповед пред Евгений Онегин? Любов. Онегин, я скриват не стану. Не стану. Безумна я люблю. Я люблю Татьяна. А също е, така, какви че страсти. Люби все възрасти покорни. Точно така. И това на българки звучи как? На любовта всички възрасти са покорни. Тоест, всички могат да се влюбят. От властни или с две думи? От властни, да. За любовта няма възраст. Да. Раде, продължаваме напред. Следваща сфера и за колко точки? Ми за 5 точки пак Александър Сергеевич. Отново Пушкин, да. За 5 точки. Ето го и него. От коя приказка на Пушкин е текстът? Хайде с Богом, моя златна рибке. Твоят откуп мене ми не трябва. Данчо. Мисталица и златната рибка. Не, това е верният отговор, Данчо. Втори, трети, четвърти шанс. Раде? Рибарят и златната рибка. Рибарят и златната рибка. Това е верният отговор.
Още 5 точки. Раде, останаха едни 40 в Пушкин. Дали ще се пробваш? Да, разбира се, ще ги поискам тези 40. Ще ги поискаш. Дано да мога. Ти кажа, че ако ги вземеш, ще пееш. Ето го е въпрос за 40 точки. Кого предизвиква Пушкин на фатален дуел? Раде? Дантес. Почвай да пееш. Верен отговор! 40 точки от табанка. И вече имаме сериозен водач. Само три въпроса преди края на първи кръг. Отново всичко е в твоя ръце. Затворихме две сфери. Пушкин и джинси вече са в историята. Тери или накъде? Накъде за 5 точки. Кой български дует изпълнява песента «Накъдето ми видят очите»? Раде? Дует Тритон. Още ли 5 точки в твоята банка, таман да закръглиш цифрата? Помниш ли как продължаваше текста? Не, тази песен в момента не мога да се сета как звучеше. Сигурно я знам. Накъдето ми видят очите, да, по света ще тръгна тогава. Изведнъж надживял суетите тази нищо не значеща слава. А слава. Текст. Големия Живко Колев. Браво, Раде. Продължаваме нататък. Остана сфера Тери. Само два въпроса. За 20 точки най-напред. 20 точки? Ето го и него. Момчета, какво става? Отвяни. Кой е единственият член на комедийната група Монти Пайтън, който начал... Тери Гилям. Тери Гилям. Какво той? Той е. Какво той? Член. На. Ма чули въпроса до край? А, не. Имаш късмет да ти кажа. Сериозно. Аз ти дам тия 20 точки. Защото въпросът до края ще се прозвучи така. Кой е единственият член на тази комедийна група? Монти Пайтън, който, какво? Не е от Англия. Тери Гилям е верен отговор, защото той е от... Америка. Той е роден в Щатите. Така, да видим какво се случва с времето класиране в края на първи кръг тази вечер. Начало е Радка с цели 110 точки. На второ място е Данчо с 50 точки. На трето място е Боби с 30 точки. Нашия действащ шампион има само 10 точки в актива си. Но едни 40 точки очакват. Стояне, честно ти кажа, давам ти една реклама време и ако си наистина трикратен шампион, вземи ги тези 40 точки, иначе нямаш друга алтернатива. Или към втори кръг, или към къщи. А за да разберем къде отиват тези 40 точки, останете с рекламите по БНТ. Връщаме се само след минутка. Ето ни веднага след рекламите. Тери 40 точки. Коя от актрисите в Отчаяни съпруги е била момиче на Джеймс Бонд? Боби? Ще кажа Ева Лонгория. Отчаяна съпруга, да. Но момиче на Джеймс Бонд, не. Втори, трети, четвърти шанс. Данчо, Стоян и Радка. Раде? Би трябвало да е Тери. А само Тери ли? Не мога да се сета другото име. Да, в тази сфера е добра ти е логиката, но не мога да приема този отговор за верен. Стоян. Това, което ми идва, е Тери О'Брайан. Не знам дали има такава актриса, но това ми идва първо сигнално. Що да няма? Но аз се притеснявам, че нито е била Отчаяна съпруга, нито е била момиче на Джеймс Бонд. Данчо, знаеш ли Шана Лучков? Явно аз трябва да ви кажа. Сетих се. Какво се сети, Раде? О, как се казваш обаче? Тери? Не. Х? Не мога. Хатчер! Хатчер, да. А този филм е «Винаги ще има утре». Тя точно там си панира с Пиърс Броснан. Стоян, вместо да стигнеш в трети кръг и отново да си тръгнеш последен, си тръгваш пръв след първи кръг. Какво се случи, приятели? Нямам точно дефиниция кое се обърка, но както казват, когато си отиде френски монах, кралят е мъртъв, да живее краля. Да, Стоян напуска последния печели, но напуска като шампион.
Аз ти благодаря, че беше при нас и вече си в нашата история. Сбъдвай мечти, приятели. Живота е прекрасен. Наслаждавай му си. Благодаря ви. Нищо в този живот не трябва да става на всяка цена. Все пак принципа целта оправдава средствата, според мен, е неприложим в тази игра. Просто моя съвет, препоръка или може би думите, които бих искал да споделя от себе си към бъдещите участници са: забавлявайте се. Защото нищо не трябва да е на всяка цена. Ако може да е забавно, значи сме постигнали почти 100% ефективност. По нашите правила, правото да стартира втори кръг получава играча с най-висок резултат, а това е Радка. Но преди Радка да направи своят избор за старт на втори кръг, посрещнете сферите на познание. Музикален микс, кино за децата и футбол. Би ми било адски интересно, Раде, ако сега в момента ти стартираш втори кръг с тема футбол за 80 точки. Имах и такъв случай, между другото, преди някакво предаване. Една дама показа такива изумителни знания в сфера футбол, че направо ги засрами. Мариелка. Ами аз няма да рискувам по този начин, макар че се интересувам от футбол. Ще започнем с нещо, което ми е близко. Музикален микс за 30 точки. О, Боби, натиснал вече, слушам те. Това е песента на Джанго Зе Луди Жаби. Началото на века е известна тази песен. Вокалистът е Мимо. И това... Който обича Луди Жаби? Не е много сигурен, съдейки по текста на песента. 30 точки влиза в твоята банка. Верен отговор, Боби. Следваща сфера и за колко точки? Ще бъде същата сфера за 50. Ти до мене застава, девойка с бедра до небето. Поглеждаме, после си тръгва, защото съм много дебел. Кайман, кайман, кайман е стар и дебел. Не знам защо всичко това е поел. Хранил съм се по звезде, плюскал съм по бачваро. Диета от мазни мезета, до пет пъти дневно съм ял. Боби, слушам. Това са Лантино Партизан и Искрен Пецов. Песента се казва Кайман. И текста и музиката мисля, че са отново на Искрен Пецов. Ти изравняваш Радка на върха. 50 точки са в твоята банка. Следваща сфера, Боби, и за колко точки? Музикален микс 80. Боби, слушам те. Sentimental Swingers е групата, която изпълнява това парче. Вау! Три поредни отговора в една сфера, Боби. И три верни поредни отговора в същата сфера. И още 80 точки в твоята банка. Браво! Новият лидер във времето класиране се нарича Борислав. Какво знаеш за Sentimental Swingers? Слушал съм ги наживо няколко пъти. Много приятна музика, основно в този стил. Хората танцуват свинг. Това течение беше много популярно преди 7-8 години. Може би в момента продължава хората да се забавляват с тази музика. Не знам много за тях, но се наслаждавам на музиката. Sentimental Swingers. Андрония Попова, Десислава Антонова и Вера Шантел. За жалост, Андрония ни напусна и тя вече е част от Хора на ангелите. Боби, следваща сфера и за колко точки? За децата 30. И изведнъж станало чудо. Кабината потънала надолу като асансьор. А на
пръчкания човек със слушалката в ръка останал нейде горе. Изчезнали шумът на плажа и трясъкът на чайките. Станало невероятно тихо. Радка, слушам те. Ами аз не съм много сигурна, но познах единствено актьора Стоян Алексиев, се казва. Не даваш верен отговор, Раде, на въпроса, който не чу. За втори, трети шанс, ето го и въпрос. Как се казва анимацията по едноименната приказка на Валери Петров, която гледахте? Пук е името на тази приказка по Валери Петров. А режисьор на тази анимация е големият Анри Кулев. И това е една от малкото нови пълнометражни анимационни рисувани на ръка филми. Боби, отново всичко е в твоя ръце. За децата 50. Само звукът на чука и на ковалнята може да заглуши песента и да му донесе покой. И така, ковачът се захванал за работа. Ден и нощ, седмици и месеци наред. Докато не създал стотици магически звънци. Всеки различен по размер и звук. Отказ от кой анимационен филм видяхте? Боби? Стрелям в тъмното отново, песента на чамовете. Този път нямаш късмет, Боби, грешен отговор. Данчо и Радка, втори, трети шанс. А верният отговор е Златната ябълка. Това е първият ни сериал с български анимационни герои, облечени в народни носи. И е вдъхновен от българският народ и традициите. Продължаваме напред, Боби. Следваща сфера за колко точки? Затваряме ли деца? Затваряме. Добър ден, мили гарбани. Колко си привлекателен. О, не! Привлекателен е много малко. Ти си очарователен. Гарбанът слушаше, доволен тези неочаквани похвали. Ако бях гарбана, щях да й дам едно сиренце. Това сиренцето и щях аз да се излапам хубавото. Как се казва детското предаване, в което децата предлагат свои версии на популярни приказки и басни? А верният отговор е Бивалици, небивалици. То се създава през 2007 година. Популярни детски приказки и басни се разиграват в куклена анимация, а малки събеседници от детските градини разсъждават върху героите, сюжета и предлагат свои версии за края на приказката. Супер интересно, нали? Какво ли не ражда детската фантазия? Боби, всичко е в твоя ръце. Затворихме две сфери. Футбол или кино? Футбол за 80. Драги зрители, добър ден. Ето ни на националния стадион в столицата. Ето ни на решителния матч в седма квалификационна група на 8-то европейско първенство по футбол между отборите на България и Белгия. След няколко секунди съдията Карл Хайнц Крюшер. Гледахте отказ от квалификационната среща за европейското първенство по футбол в Западна Германия през 1988 година. Матчът между България и Белгия се играе 87-ма година. Какъв е резултатът от този матч? Боби. 1-1. За съжаление, грешен отговор. Данчо и Радка, втори, трети час. Данчо. 2-1. Да попитам за кой? За нас. Втори грешен отговор. Раде, всичко в твоя ръце, мила моя. Мисля, че 1-0 за Белгия. И това не е верен отговор. Верният отговор е, колкото и да не ви се вярва, 2-0 за България в този матч. За съжаление, българският отбор обаче не успява да се класира за финалите в Западна Германия. Дори в последните си две срещи той губи срещу Ейре и Шотландия. Продължаваме напред, Боби. Футбол за 50. Краси Бълъков ще изпълни срещу стена от двама души. Четирима българи в наказателното поле. Там естествено и капитана Трифон Иванов. Бълъков.
полувисоко центриране и изчистена топка. Сега Стоичко ще опита удар отдалеч. За съжаление над напречната града в аут. Тече седма минута от началото на световната квалификация в пета европейска група между отборите на България и Русия. Резултат 0-0. Гледахте отказ от квалификационната среща за световното в Франция през 1998 година. Между България и Русия. Срещата се играе на 10 септември 1997 година. При какъв резултат завърши матча, Боби? 3-2 за нашите. Сигурен ли си? Да. Да. 3-2, Боби, не е верният отговор. Втори и трети шанс, Данчо и Радка. Раде? Предполагам 2-0 за България. Ти си оптимист, страхотен. 2-0 за България би било един чудесен резултат, но и това не е верният отговор. Данчо? 2-1 за България. И това не е верният отговор. Резултатът е 1-0 за България. Гол на Трифон Иванов. И нашите спечелиха групата си и се класираха директно за финалите във Франция през 1998 година. Продължаваме напред, Боби. Приключваме с футбола в играта, надявам се, не в... Стваряме сферата футбол. На базата на този отбор трябва да преценим в кои хора и колко хора ще ни трябват за зимата, за да подсилим отбора и евентуално вече лятото да завършим отбора, за да ако се класираме за евротурнирите, да можем да се представим там достойно и да се борим за нещо по-значимо в следващия сезон. Това са етапите. Нормално е, когато финансовите параметри в клуба са намалени, е много трудно да намираш качествени играчи за малко пари, но смятам, че футболистите, които сме ги взели, не сме сбъркали с тях. Данчо реагира прав. Избърдък, за съжаление. Това няма е проблем. Това е Гонзо, не мога да сети името. Не можеш да сетиш името на Гонзо? Да, съжаление, ми избях. Верно. Аз пък ще ти дам въпрос. Видяхте легендата на Левски, Георги Иванов. За кой български друг отбор от тази група е играл той? Боби? Локомотив Пловдив. Искаш ли тези 30 точки? Бих ги взел. С удоволствие ти ги дам. Той е роден в Пловдив и започва неговата кариера точно в Локо Пловдив. Изиграва 64 мача и отбелязва 16 гол. Боби, остана една единствена сфера. Да влизаме в киното? Да, да започнем от 30. Кого прави тук? Нищо. Нищо сега, а? Чорав ли си? Нема. Студено ли? Да. Кой актьор видяхте в видеоматериала? Това беше Ивайло Герасков. В отказ от филма Вик за помощ. Боби, следващ опит. При положение, че въпросът за 30 ме затрудни, не смея да ходим на 80, отиваме на 50. Раде, слушам те. Видяхме актрисата Меглена Караламбова в филма Снаха, ако не се лъжа, от романа на Георги Караславов. Печелиш 50 точки. Защото въпросът ще да прозвучи така. Как се казва авторът на произведението, по което е направен този филм? За малко да не отговоря. Филмът е направен по едноименното произведение. Тату. Това беше точно Меглена Караламбова. Да. А другата актриса е Елена Стефанова. Много ми е интересно къде ще отидат тези 80 точки в края на втори кръг. Дали Боби, дали Данчо или Радка. А кой ще си тръгне, ще разберем веднага след рекламите по БНТ. Останете с нас, връщаме се след минутка.
Ето ни веднага след рекламите. Цели 80 точки в сфера кино очакват новия си собственик. Но къде ще отидат, ще разберем само след видеоматериала. Моля, видео. И ето, аз се движа напред. Не в тръпката на победен марш, не край тържествен шпалир. Не под дъжд от цветя, аз се движа напред. Началото на кой емблематичен филм видяхте? Данчо? Любимец 13. Не е този филм, Данчо. Много бъркаш. Да, Великия апостол Карамитев, да, но не е този филм. Раде? Гелата стая. Ти си новия лидер във временното класиране. 80 точки влизат в твоята банка. Верен отговор. Бялата стая. Филм от 1968 година по романът Пътища за никъде от Богомил Райнов. Режисьор Методи Антонов. И така да видим какво се случва в края на втори кръг тази вечер. Рада е на първо място с 240 точки. На второ е само с 20 точки под нея Боби с 220 точки. Значи, само 50 точки, приятели, стоят в твоята банка. Как оценяваш играта си тази вечер? Мисля добре, знаех отговорите, но просто колегата ми изпреварваше. Трябва много бързо да се реагира. Забавлява ли си? Страхотно. Отнасяш ли най-положителните емоции от тук? Наистина, така. Обещаваш да останеш с нас? Даже от дивана. Абсолютно и призовавам всеки да се запише и да дойде да участва в това прекрасно предаване. Благодаря ти, Данчо. Изпращаме те с много аплодисменти. Бъди обичан и обичай. Благодаря. Аплодисменти за Данчо. В области, в които нямах познания, обогатих така своята култура и това е ценното на предаването. По нашите правила, мили мои, знаете, че правото да стартира трети кръг получава играч с по-нисък резултат. Боби, съответно всичко е в твоя ръце. Но, избирайки сфера за теб, ти трябва да предложиш и сфера на Радка. Надявам се, малко си я опознал за тия два кръга. Вече имаш ли някаква стратегия и тактика? Моята стратегия е свързана с това да се опитам да оцеля сфера, в която аз ще дам повече отговори, отколкото да разчитам на някакви слабости, които аз в момента не виждам. Много добра тактика. Къде според теб си силен тогава? Нещо свързано с спорт, музика, биха били добре дошли за мен. Така. Нещо свързано с обща култура, изреждане на, например, на имена в дадена сфера. Това ми се струва нещо, което е подходящо за мен. Я да видим какво ви е приготвил компютъра за днешният епизод в трети кръг. 12. Навиена с любов. Ябълка, индиански игри, думи, които започват с дия и строителство. Боби, виждам, че има някои сфери от днешния избор, които ти си пожела. Така, какво избираш за теб и защо? За мен думи, които започват с дия. Защо? Какво ли се крие в тази сфера? Не знам, но вероятно ще трябва да започна всеки отговор с дия, което е вече едно начало на отговора. Точно така. Което се надявам да е в полза за мен. Какво даваш на Радето? На Виена с любов, просто защото не съм бил в Виена и знам твърде малко за Виена. За любовта малко повече. Пожелавам и на двамата успешна игра в трети кръг. Боби, готов ли си да започваме с дия думичките? Да. Сега сме аз, ти и минутката, която започва сега. Определене на заболяването въз основа на проведени диагноза. Изследвания. Диагноза. Правилен отговор. Женски накът за глава. Диадема. Правилен отговор. Тонов обем на певческите гласове, които се определят... Диапазон. Правилно. Разговор между две лица или група хора. Диалог. Правилен отговор. Коя група изпълнява песента Северина? Диана Експрес. Правилен отговор. Захарна болест. Диабет. Правилен отговор. Закономерност и движението и развитие на явленията, природата, обществото и мисленето. Пас. Наречия, говор, език. Диалект. Правилен отговор. Обособена етническа общност, живееща за постоянно извън пределите на историческата си родина. Правилен отговор. Сухожилно-мускулна преграда, отделяща гръдната кухина от коремната. Диафрагма. Правилен отговор. Закономерностите в движението и развитието на явленията в природата, обществото и мисленето.
Закономерностите в движението и развитието на явленията в природата, обществото и мисленето. Твоята минутка приключи. Ще се издам. 9 верни отговора не са малко прекрасна игра. Успя да дръпнеш 90 точки от сметката на Радка. Ето го и последния въпрос, с който не може да се сетиш. Закономерностите в движението и развитието на явленията в природата, обществото и мисленето се нарича диалектика. Браво, много добра игра. Не, браво. Много добра игра. Сега да тръгваме с Радка за Виена. Готова ли си за твоята първа минутка в трети кръг? Да, готова съм. Тя започва сега. Печено тестено изделие от козоначено тесто във формата на полумесец. Виенска кифла. Правилен отговор. Вид салонен танц в бързо темпо 3/4. Виенски валс. Правилен отговор. Ежегодно светско събитие в Виенската опера, което привлича известни личности от цял свят. Годишната... Грешка. Виенски бал. Традиционната топла напитка от силно кафе и сметана и меланж. Виенско кафе. Браво! Точен отговор. Ястие от силно начукано телешко месо, панирано в галета и изпържено с виенски маса на бане. Виенски шницел. Правилен отговор. Огромно увеселително вертикално съоръжение. Пас. Локал с типична атмосфера, в която се предлагат кафе и виенски сладкарски специалитети. Виенски сладкарни. Правилен отговор. Вид тънка наденица, традиционно произведена от финно смляно месо. Пас. Под какво общо име са познати още музикалните колоси Хайден, Моцарт и Бетовен? Виенска школа. Правилен отговор в последната секунда. Виж какво прави Радка. А? 6 верни отговора в сфера, която не си е избрала сама. Ето ти ги останалите въпроси от твоята сфера. Всяка година на 1 януари ни достави удоволствие традиционния си новогодишен концерт. Кой? Виенската филхармония. Ето за това ставаше дума. Да, Виенската филхармония. Винаги на 1 януари. Да. Огромно увеселително вертикално съоръжение. Не мога да се... Виенско колело. Разбира се, Раде, виенско колело. Вид традиционна наденица. Вурст. Тънка, произведена от финно смляно месо. Се нарича винер. Винер вурст. Ето, че знаеш всичко. Е. Всичко сега е в ръцете на Радка и тя има право на отговор. Раде, какво за мен е 12. Избираш? Какво ли мислиш, че се крие в тази сфера? Надявам се да има нещо, което ми е познато в литература. Едва ли ще има 12 въпроса? Да мога ти дам 12 въпроса, не. Какво даваш на Боби? Индиански игри. Боби, играл ли си като малък на индианци? Не. Татанка и Отанка, знаеш ли кой? Абсолютно не. Така, първо да видим обаче колко 12 ще влязат при Радка. Твоята втора минутка започва сега. Как се нарича продължението на романа 12 стола? Златният телец. Правилен отговор. Фантастичен филм от 95-та година с Брад Пит, Брус Уилис и Мартин Стоу. Пас. В какви роли се превъплащават актьорите от филма 12 разгневени мъже? Пас. В коя държава е произведен филмът 12 А? Пас. Кой е автор на пиесата 12-та нощ? Шекспир. Правилен отговор. Многоъгълник с 12 страни, 12-ъгълник се нарича? Пас. Кой е химически елемент под номер 12? Пас. Колко награди Оскар има филма 12 години в робство? Пас. В коя държава е произведен филма Деца на килограм? Пас. Колко е сборът на 4 дузини? 48. Правилен отговор. Фантастичен филм от 95-та с Брад Пит, Брус Уилис и Мартин Стоу. Твоята минутка изтече. Нямаше ги 12-те апостола. Нямаше ги. Още много 12 неща нямаше. Само 3 отговора в тема, която ти сама си избра, Раде. Ето ги останалите въпроси в тази сфера. Фантастичен филм от 95-та година с Брад Пит, Брус Уилис и Мартин Стоу в сфера 12. Какво би било освен 12-те маймуни? В какви роли се превъплащават актьорите от филма 12 разгневени мъже? В съдебни заседатели. Коя държава е произведен филма 12 А? В България. Многоъгълник с 12 страни. 12-ъгълник до декагон. Кой е химичният елемент под номер 12? Той се нарича магнезий. Колко награди Оскар има филма 12 години и в робство? Цели 3. И последният въпрос от твоята сфера. В коя държава е произведен филмът Деца на килограм?
В Штатите. Семейството във филма наистина има 12 деца. Раде, доволна ли си от играта си? Може и повече. Сега да видим колко ще затрудниш Борислав с избора на тази сфера индиански игри. Твоята втора минутка започва сега. Кой е режисьор на филма от 90-та година «Индиански игри»? Пас. Кой е най-известният герой на Карл Май? Винето. Правилен отговор. Хладно оръжие, вид малка брадва, характерна за северноамериканските индианци. Томахавка. Правилен отговор. Виртуозен американски китарист. Една от бабите му е от племето Чероки. Пас. Дъщеря на вожда Похатан, която спасява живота на английския пленник Джон Смит. Хаконтес. Правилен отговор. Конусовидна индианска шатра, използвана най-вече от племената от Великите равнини. Тата ми. Грешка. Типи. Как се нарича бледоликият приятел и кръвен брат на Винето от романите на Карл Май? Поразяващата ръка. Олд Шетърхенд. Правилен отговор. Поразяващата ръка. Какъв е по народност Олд Шетърхенд в романите на Карл Май? Пас. Индиански жрец се казва... Шаман. Правилен отговор. Кой американски президент е в основата на пътят на сълзите? Твоята минутка изтече. Искам да се отговоря за Джими Хендрикс преди това. Ето, ще дойде и този момент. Американският президент, който е в основата на пътят на сълзите, се нарича Андрю Джаксън. Масово депортира индианци от племето Чероки на запад. Кой е режисьор на филма от 90-та година «Индиански игри»? Не знам. Иван Андонов. А виртуозният китарист, чиято баба е от племето Чероки, е... Любимия ми китарист Джими Хендрикс. Джими Хендрикс, разбира се. И последният въпрос от твоята сфера. Какъв е по народност поразяващата ръка? Или Олд Шетърхенд? Англичанин. Карл Май. Германец, Боби! Доволен ли си от играта си? Не. Даде 5 верни отговора, приятелю. И то в тема, която не си си избрал ти. 180 на 260. Сега всичко е в твои ръце, Раде. Ако направиш правилният избор, може да има шанс да спечелиш. Ще взема ябълка, а за него ще дам строителство. Да видим кой ще направи 10 от 10. Раде, готова ли си? Готова съм, да. Да тръгваме към ябълковата градина. Твоята последна минутка за този епизод започва сега. Кой слабазнява Ева да даде ябълката на Адам? Змията. Правилен отговор. Как се нарича ябълковото бренди, получено чрез дестилацията на сайдър? Кълбадо. Правилен отговор. Продължете фразата. Една ябълка на ден държи доктора... Далеч. Правилен отговор. От кого пазят тримата братя приказната златна ябълка? От ламята. Правилен отговор. Кое събитие предизвиква легендарната ябълка на раздора от гръцката митология? Троянската война. Правилен отговор. Откритието на кой закон предизвиква падналата върху главата на Исак Нютон ябълка? Земното претегляне. Правилен отговор. Закона за гравитацията. Кората на ябълката съдържа най-много витамин? Си. Правилен отговор. С какво оръжие Вилхелм Тел прострелва ябълката върху главата на сина си? С лък и грешка. Стрела. Грешка. Арбалет. В кое ботаничко семейство принадлежи ябълката? Твоята минутка приключи. И ето ги останалите въпроси. Към кое ботаничко семейство принадлежи ябълката? Към семейство? Сливо. Ще се изненадаш. Розоцветни. А, розоцветни. Не, не се изненадвам. Чувала съм. Кой известен български живописец рисува впечатляващите майстора български мадони на фона на ябълките? Точно така. Жалко, Владимир, че го нямаше Петров, този въпрос. Майстор. Доволна ли си от играта си? Доволна съм, да. Браво. Да видим обаче финалния спринт на Борислав. Твоята последна минутка за днешния епизод започва сега. Бяло вещество, получено при термично разлагане на варовика. Варо. Правилен отговор. Черен хидроизолационен разтвор, получен при дестилация на суров нефт. Асфалт. Грешка. Битум. Лек клетъчен бетон с силно изразена пориозна структура. Пас. Смесен органично-неорганичен полимерен материал с изразени изолационни свойства. Пас. Облицовъчен панел от две плоскости, между които има сърцевина от гипс. Пас. Смес, която след нанасяне и изсъхване формира завършващ слой върху повърхността. Пас. Неорганичен топлоизолационен материал, подобен на вълна. Вата. Правилен отговор. Конструкция за формирането на изделията или елементи от бетона.
Кофраж. Правилен отговор. Временна конструкция за работници и оборудване на земята. Скеле. Правилен отговор. Ето ги трите въпроса. И с отговор в последната секунда имаме нов шампион, който се казва Борислав. Ето ги останалите въпроси. Защитно приспособление, което се носи на главата. Каска. Каска. Лек клетъчен бетон с силно изразена пориозна структура се нарича газобетон. Да. Смесен органично-неорганичен полимерен материал с изразени изолационни свойства е силикон. Облицовъчен панел от две плоскости, между които има сърцевина от гипс, е гипсо картон. И последният въпрос от тази вечер. Смес, която след нанасяне и изсъхване формира завършващ слой върху повърхността. Боя. Шпакловка. Доволен ли си от играта си, Боря? Доволен съм от резултата. Разочарован съм от това, че можех да дам отговори, които да не ме карат да стоя на тръни до последната секунда. Спокойно, ще имаш още един шанс. Следващото предаване, Синята банка те очаква и продължаваме напред. Раде, какво се случи, мила моя? Неуслужлива памет, бих казала. Много от въпросите ги знаех, не се сетих на време да отговоря. Представи се прекрасно, Раде. Аз ти благодаря наистина. Ти вече си част от последния печели. Да. И аз благодаря. Всичко хубаво. Забавлявай се, живота е прекрасен. Пращаме се. Радвам се, че спечели млад човек, който очевидно е любознателен, има интереси широки и му пожелавам още много победи, колкото може повече. Дигнали ли се адреналина? Да, да. Как се казва синът ти, който те е мотивирал да дойдеш? Адриан. Ади? Да. Аз имам чувство, че той вярва в теб. Той е бил прав за теб. Че наистина трябва да дойдеш тук при мен и да покажеш на всички колко знания имаш. И как се правят тези неща да бъдеш победител и да станеш шампион. Благодаря ви. А сега какво? Е време за празнуване, защото така правят шампионите. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Останете с Посвета и у нас и програмата на Българската национална телевизия. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и емоции.